Здравейте, приятели! Добре дошли в моят канал на сладки приказки с Бени и в моята кухня. Днес ще ви покажа как да си направите този много вкусен десерт, който в същото време е и здравословен. Сега след малко ще видите какви са съставките му. И отгоре на всичко е и диетичен. За направата на този крем ще ми трябват около 2 кофички кисело мляко, или това е горе-долу някъде около 800 грама. Към тях ще добавя около 80 грама захар, но тези от вас, които са на по-строг режим или диета, спокойно могат да го заменят с посладителя, който харесват. След като добавя захарта, започвам да бъркам много добре, интензивно, така че всяко едно кристалче захар да се разтопи. Важно е захарта да се разтопи до край, защото в противен случай желираното мляко ще добие консистенцията на гриз. Към сместа добавям и 2 пакетчета ванилова захар, а вие може да ползвате аромата, който ви харесва най-много на вас. След това в тази чашка си изсипвам и 2 пакетчета желатин, към които ще добавя някъде около 40 мл вода. Ето тези шотчета, които изсипвам в чашката, са по около 20 мл, на 2 пакетчета сипвам 2 такива чашки и разбърквам много добре цялата смес, докато не се уверя, че не са останали сухи бучици в чашката, след което оставям настрани за 10 на минутки, да може желатина хубаво да се напои с вода и да набъбне. А през това време продължавам да разбърквам киселото мляко и захарта. Млякото е с гъстичка консистенция и си трябва време, за да се разтопи хубаво захарта. За около 10 на минути всичко е готово. Приготвила съм си една шепа орехи, които по-късно ще смеля. А сега пак поразбърквам този желатин и май вече е време да го слагам в микровълновата. Това е моят начин за разтапяне на желатина. Вместо на водна баня слагам точно за 20 секунди в микровълновата, но в никой случай не трябва да допускаме да завира. Ето тук добавям и желатина, който вече е хубаво втечнен в общата смес и отново трябва да разбъркам много хубаво до получаването на хомогенна смес. Дойде редът и на орехчетата, изсипвам половин чаша смлени орехи и отново разбърквам много добре. Основното при направата на този крем е, че трябва всичко да разбъркаме много добре. Това е един перфектен десерт, много лекичък, чиято основа е желираното кисело мляко, така че може да направим куп импровизации и да направим куп много вкусни десерти и кремчета по този начин, като добавяме най-различни неща към желираното мляко. Аз днес избрах орехови ядки, но спокойно може да сложим бадемови ядки или сушени плодове, пресни плодове, плодове от компот, семена от чия, шоколадови капчици. Вариациите са толкова много, всичко е въпрос на въображение и вкус. Сместа вече е готова, аз избрах да я разпределя в ето тези малки шолички за крем карамел и след това възнамерявам да ги обърна в чиники и да гарнирам отгоре. Сместа ми стигна за 6 от тези купички. След като разпределя сместа по купичките, ще ги прибера в хладилника за около 2-3 часа, но и да останат до другия ден не е грешка. Знаете ли, че българското кисело мляко със своята финна консистенция е един от най-вкусните млечни продукти в света? Българското кисело мляко е естествено ферментирал протеинов млечен продукт. Нискокалоричен, лесно смилаем и изключително полезен. Хранителните вещества, които съставляват киселото мляко, са протеини, мазнини и въглехидрати. Въглехидратите основно са под формата на лактоза, което означава млечна захар, която обаче частично се разгражда по време на ферментацията. В киселото мляко може да намерим и редица витамини, като например витамин B2, витамин B12, които са важни за енергийния метаболизъм и нервната система. Киселото мляко е и богат източник на минералите калций, фосфор, магнезий и калий. Нека сега обърнем внимание отново на нашия десерт. След като вече хубаво се е стегнало и желирало киселото мляко, го поставяме за кратко, за около 20 секунди в купичка с топла вода, за да може по-лесно да го отделим от шоличката и да получим ето тази
перфектна формичка, а отгоре вече е въпрос на въображение и на вкус как ще украсите и ще гарнирате този десерт. Той наистина е много вкусен и със сигурност ще изненадате вашите семейство, близки и приятели. Ще хапнете нещо наистина вкусно, но в същото време и полезно. Ще се радвам, ако видеото ви е харесало и дадете палец нагоре, абонирате се за канала ми и споделите в мрежата и с приятели. Благодаря ви, че бяхте с мен, а сега ви пожелавам всичко най-добро и до скоро!